Значи по екопътеката, по която се движи в момента, това е първото място за отдих. Там хората са направили масички, пейки. Тук човек може да си отпочине по пътя нагоре, иначе пътеката, повярвайте ми, е много стръмна и да се порадва на тия красиви дървета отстрани. Много са стари. Водача, който е с мен, казва, че са на около 100 години. Това бяха буки и гавар. Това ще е една указателна табела. Се намира наблизо до Националния парк Централен Балкан. Тук явно герба е мечката, е символ на този резерват. Ние още не сме я срещнали. Аз лично се надявам да срещнем.